Картините, които виждате, са на младата художничка Мек Коновска. Това са платна, специално направени за изложбата в първите месеци на 2016 година. Техниката е акварел, работен на места по-ажурно, на други по-наситено. Темите са приказна митология, съвременност, мода, шоу-бизнес, балкански фолклор и много други. В галерия Европа бе открита нейна изложба и това са кадри от експозицията и от самото откриване. Мек е завършила в България на Български университет и в Лондон колежа по изкуства Central Saint Martin. На откриването беше гост преподавателят на Мек, доктор Джеф Крук, долетял специално от Лондон за представянето, който е вдъхновил авторката с методите си на преподаване и с посоката на арт-образованието, която той смята, че е важна за всеки един човек на изкуството. Експозицията от акварелни платна е с името Проект 33 и кореспондира както с възрастта на авторката и броя на представените произведения, датата на откриване, броя на дните на представянето, цените дори, така и с една концептуална игра с изображението, игра на подсъзнанието и на въображението, което Мек Коновска научава от своя баща. Точно така. Тя е повлияна от една игра, която татко ми показа на 11 годишна възраст. В случая се правят точки с затворени очи, които за конкретния случай са 33, защото е тематична изложбата. След това се свързват в непрекъснат контур, който се довършва в силует. В този силует се гледат формите, които могат да са повече от една и от тях се избира една, която се вече доразвива в цвят и така се получава финалната картина. Към нея има допълнителна история, която може да се разглежда като приказка и история на конкретния момент. Гостите дошли на събитието бяха много, Мек получаваше поздравления от много свои приятели и в цялата суматоха, докато всичко това се случваше, вече имаше и хора, които купиха от картините. Аз купих картина, защото моят внук, който се ето тук, се казва Калоян, много я хареса, най-силно впечатление му направи тя. И ние с удоволствие ще занесем и ще я сложим в нашата стая. Още не е открита изложбата, вие купихте вече. Да, защото ни хареса картината и би могло веднага да изчезне. Тогава много бихме съжалявали. Всички са прекрасни, но тази най-много ни допадна. Харесва ти на теб? Да, харесва ми картината. Много интересно, много интересен сюжет и така. И описанието е много интересно също и... След като гостите успяха да добият впечатление от изложените картини и да поднесат поздравлението си на Мек Коновска, а и да отпият чаша от хубавото вино, галеристът на изложбеното пространство Елена Хаджистоянова откри изложбата. Тази очарователна млада дама Мек Коновска. И повода за тази изложба е това, че тя вече е на 33. На 11.11. Мек стана на 33. И по този повод тя реши да отбележи тази Христова възраст с тази изложба 33. Акварел 33. Тук наш гост е професора на Мек от Лондон, господин Джеф Крук. Той ще открие нейната изложба, но преди да дадем думата на господин Крук, Мек ще каже няколко думи за нейния проект. Добре, щом като ще сложим дамите първи, така да бъде. So, she gave me the word first, so I'm talking. Значи проектът 33, както казахме, вече е вдъхновен от Христовото число 33, което е реално 11 тригодишни деца, събрани на едно място в мое лице. От тази гледна точка всичко, което виждате наоколо, е вдъхновено като цяло от детството.
това число и играта, която научих от татко на 11 години, с затворени очи правиш точки. В случая те са 33, защото говорим тематично. След това съединяваме точките вече с отворени очи в непрекъсната фигура, която разгледаме като силует. На каквото ни заприлича, понякога може да бъде повече от едно, но трябва да изберем само едно, го завършваме във вече завършена картина. Това са експериментите, които се получиха след цялото това упражнение. Всяка от тези картини има съпровождащо описание, което е също толкова интересно, ако не и повече, от самата картина. Както казва Малкия принц, големите хора са много глупави и трябва да им се обяснява постоянно. Затова тук съм си направила труда да обясня на тези големи хора, които гледат картините, за какво става дума. И с всичко казано давам думата на доктор Джеф Крук. So, you can have the words now. Okay. Well, ще превеждам за вас. So, thank you. There you go. So, hello everyone. My responsibility as someone who created a version of education which was relatively unique was to try and rediscover what I thought we'd lost in the world, which is our capacity for imagination. Моята роля като създател на образование, което е алтернативно и целящо да открием това, което сме загубили, беше и в това да преоткрием способността да си представим. So, what that essentially meant was a belief that somewhere back in the past we had lost the ability to imagine and been taken over by logic. We've been taken over by a particular version of logic which was linear. It was cause and effect. You could do nothing unless you already knew the answer that you would achieve and set out to prove it. Някъде в миналото сме загубили способността си да си представяме и сме предали мисленето на една линеарна логика, където се налага да знаеш вече нещо, за да можеш да постигнеш следващото нещо. So, letting go of logic is a scary thing to do. Да оставиш логиката е нещо много страшно. So, it requires brave and special people who are prepared, first of all, to come into a creative environment and meet someone like me and trust them with their future. Изисква смели и креативни хора, които са готови да дойдат в специална среда и да срещнат някой като мен, т.е. него, и да направят стъпката да поемат към своето бъдеще. So, it was a total joy when Meg walked through the door and I thought, wow, here's a person who's not only prepared to trust me, but is prepared to trust herself, to take risks with her future, and is prepared to be experimental and to see life as a learning journey, not as a conclusion. Когато видях Мек да влиза през вратата тук, той пропусна да спомене, че аз закъснях за първи учебен час. Беше един човек, който не само е готов да се довери на мен, но и да се довери на себе си към това да пристъпи към своето собствено пътуване. So, although I try and be as chilled and laid back as possible, I'm actually I do have a serious side, and the serious side is I can't be doing with people who just think all you have to do is imagine. Application is everything. As Edison said, invention is 1% inspiration and 99% perspiration. Но колкото и да съм отпуснат, все пак имам и една по-сериозна страна и тя е, че не мога да се занимавам само с хора, които си представят и си въобразяват. Важно е да приложиш въображението си, защото, както е казал Едисън, изобретението е 1% въображение и 99% труд. Да.
So I guess testament to the fact that Meg was a person, is a person who understands and is free to let her imagination flow. She's also capable of putting on a world-class exhibition and creating a body of work, which is just amazing. And what's important about it for me is that it captures how important stories are and how important reimagining the world, how important it is to be able to take seriously the way in which children see the world. Макар че Мек е болна с въображение, тя също е способна да постави една изложба на световно ниво. И за мен също така важно да отбележа колко е важно за нея да отдели внимание на историята и на това по какъв начин децата виждат света. So, I shouldn't say much more because, as Meg knows, I have a tendency to talk forever. Imagine where I would have taken that. Yeah. So, so just from my point of view, to say congratulations to Meg, extraordinary achievements. Thank you so much for inviting me. Oh, thank you for being here. My pleasure. И обявяваме изложбата за открита. Благодаря ви на всички! Всички да разгледат картините на Мек и да се почерпят с чаша домашно червено и бяло вино, които са от един чичо на Мек. Специално... Не, един от чичото! Чичото на Мек, които са донесени специално за нейната първа изложба. И аз много се радвам, че Мек точно при нас откри тази първа изложба и пожелавам от името на екипа на Галерия Европа много успехи, така, един много добър старт и тя вече го има, вече има три червени точки поставени на нейните картини. Разбира се, това са символични цени. 111, 3 единици. Защо? Всяка една картина струва 111 лева. Съвсем символични цени. Който иска, може... червените точки са при мен. Може да капарира картината. Всяка една от тези картини. Освен това има и чаши, които са с... същите изображения, както картините. 11 избрани. Да. 11 избрани чаши. И колко диска са? Дисковете са 50 бройки, само че те съдържат всички изображения, плюс описанията на изложбата. Те са също налични за цена от 3 лева, който се вземе нещо друго, получава диска подарък. И още нещо искам да съобщя. Тази вечер аз използвам така хрумна ми идеята, защото изложбата е 33. Моя син също навърши 33 години на 9 март, преди 2 дни. Затова в най-малката зала на галерията съм подредила последните му творби зимни пейзажи. Той е пейзажист, зимата рисува зима, пролетта пролет, лятото лято и така. Може да видите и неговите творби там. Като и при него цените са съобразени с концепцията на Мек. Най-големите картини струват по 333 лева, другите са по 222. Това е маслена живопис в малката зала. Отново да благодаря на всички вас, които сте тук, да благодаря на Галерия Европа, на Роси и Ваню Станчеви и на доктор Джеф Крук, който долетя от Лондон специално по наше хрумване и си заминава утре. Така че приятно прекарване на доктор Джеф Крук в България. Мама и татко са преди всичко. Така че... Мек, желая успех. Благодаря. Много успехи от тук нататък. Благодаря. Господин Крук, добре дошъл в нашата галерия. Благодаря. Моля, заповядайте. Ето да... призвука. И моля, заповядайте. Благодаря.
Изложбата е двойна, както разбрахте. Младият живописец Стоян Хаджи Стоянов също представи свои картини. Той също навършва 33 и по този повод е участието му. Стоян Хаджи Стоянов завършва профилирана гимназия за изобразителни изкуства професор Николай Райнов, дипломира се и в Югозападен университет Неофит Рилски и от тогава твори, като експериментира в различни техники и стилове. В тази изложба, в този проект той конкретно експериментира с българска етнографска интерпретация в духа на незабравимия Ван Гог. Изложба с заглавие Проект 33. Това е заглавието, което е продиктовано от 33-та ми години, навършени на 11-11-2015 година, на самото откриване 11 март, което 11 по 3 е 33. Аз навърших 33 години и една трета. Така че всичко е и свързано с това число. Картините са 33, форматът им е 33 на 33 сантиметра, както споменах и точките са 33. Така че всичко е подчинено на тази идея. Игра на въображението. Тази игра на въображението, за нея говори и вашият професор, който беше също гост на откриването. Той така намира основен мотив и в собствената си работа, и в това, което може да предаде на своите ученици, именно тази игра с въображението, с това, което може да развие един творец. Точно така. И името на специалността, която изучавах в колежа Central Saint Martins, беше приложено въображение в креативните индустрии, или в оригинал Applied Imagination in the Creative Industries. И първата стъпка беше да се отучим от това, което вече сме научили като възрастни хора, именно подчинението на логиката и на линарното мислене. Идеята е, че когато се отпуснем и се потопим на това въображение, което е така типично за детството и което, впрочем, Карл Юнг вярва, че е плод на колективното несъзнавано и може в много голяма степен да извадим от него идеи за нашето по-нататъчно развитие. И както допървам отново със смисъл на Карл Юнг, той е на мнение, че човек трябва да научи какво казва подсъзнанието му, защото в противен случай то ще управлява живота му и това той ще нарече съдба. Има ли някакъв обаче по-скоро балкански архетип, който вие сте успяли да извадите в творчеството си? Защото именно Карл Густав Юнг говори за този тип архетипи, как европейски архетип е по-скоро един на общ. Ние имаме ли някакъв по-специфичен, някакъв наш индивидуален, който прави впечатление? Аз мога да коментирам само за себе си, не знам доколко това е типично. Това, което забелязах като повтарящи се образи, бяха цели 5 от джуджешката серия. Имам така един доста солиден елемент на горски приказки, където имаме кума лиса, кумчо вълчо, баба меца, също подводна серия, малки русалки, дракони, ангели и всички тези приказни. Споменах също така и кентавърка, която е типично според мен балканско и гръцко, като частност така... Архетип, да. Тази рационализация, която допълнително след това бива осмислена от тези точки, от тази игра на въображението, вие казахте, че това се търси, тая липса на линеарност се търси като подход и във вашата специалност, в обучението ви, да направим съпоставка обаче с българското обучение. Българското обучение, за което аз мога да говоря адекватно като висше образование, е нов български университет, който отново е един пример за по-нестандартно образование в България. Там се съблюдава отново интердисциплинарната връзка. Това за мен беше изключително важно и ключово, когато бях в този университет. И там... Там точно
се наблюдаваше това индивидуално търсене, докато в Лондон беше много изнесено на преден план груповото действие. Първия семестър имахме изцяло групови проекти, където всеки трябваше да допринася към съответната задача. И това е сблъсъка с егото на твореца. Много ми е интересно, как се е отразило? На мен ми се отрази изключително добре, защото когато ти си индивидуалист, това може винаги да допринесе и за общата идея на концепцията. Всеки дава някаква идея, отсява се кое е добре, кое не е добре, инкорпорира се по някакъв начин и реално това е така наречения ефект на медичите, където са събирани хора от най-различни среди, общо взето инженери, архитекти, художници и това е било реално и една от най-прекрасните и продуктивни епохи на италианския ренесанс, който знаем, че и до днес се възхвалява със своя разцвет. Да направим един формален коментар. Самите произведения са в техниката акварел. Някои са по-ажурни, по-леки, по-ефирни, други са с повече наслагвания, така повече материал употребен. Предполагам, това тематично и идейно е свързано с всяко произведение. Да, точно така. Първоначалната ми идея беше да изпълня всичките в много голяма дълбочина с наситен цвят, но после в работния процес видях всяка една, че има и различна натура, която има и съответно различни нужди. Този ми афинитет към по-дълбоката техника е получен от учителя ми Георги Кюсейлиев, който е един наш много голям български художник, за жалост вече не е между нас, но той е ученик на Васил Стоилов, на Илия Петров и техниката, на която той ме научи, е била освоена именно от тези големи наши български майстори. Произведението споменахме в началото тази архетипизация. Тук обаче имаме търсения, които са свързани и с, не само с митологията, не само с колективното несъзнавано това, което е назад, а и с чисто съвременни препратки, има интерференции. Виждаме тук дори Пако Рабан, имаме и връзка, паралел и с произведение на Пикасо, така от съвременната поп-култура, от съвременния съвременното изкуство, неща, които вероятно по някакъв начин изплуват. Разбира се, аз съм творец, който неизменно се интересува от различни елементи на културата, изкуството, книгите и няма как да не забележа и нещата, които са в съвременния свят. Някои от тях ми се струват смехотворни и затова си позволявам по този начин да ги пародизирам в историите, които съм дописала като обяснение. И също, както казваше Георги Кюсейлиев, картина от картина се ражда. Ще цитирам сега и Пикасо. Добрият художник копира, гениалният художник краде. Как човек успява да балансира и така да намери правилния път между това, между тази детска искреност и между опасността да инфантилизира, особено когато работи с такъв един детски подход? Не знам аз доколко съм успяла да намеря баланса, защото доста често коментират, че съм твърде инфантилна. Аз намирам, че няма нужда да си усложняваме живота излишно и че колкото повече си опитваме да си наложим тази сериозност, толкова по-сложно става за нас. Опитът с играта, в която свързваш
Предварително начертани точки няма да изчезне с изложбата на Мекконовска. Галерия Европа организира за деца уроци, в които те се наслаждават и дават воля на въображението си по най-приятни и полезен начин, защото какво би било детството без въображение, без любими герои, без митологични същества, които да изплуват от подсъзнанието ни и да се претворят на белия лист.